Уважаеми господин Председател, уважаеми дами и господа министри, уважаеми господин Вицепремиер, уважаеми колеги! В момента започваме да разглеждаме чл. 12 – бюджет на МВР. За съжаление, от този член прозира една горчива истина, че това е бюджетът на излъганите очаквания, това е бюджетът на празните обещания, това е бюджетът на измамата. Уважаеми господин министър, за съжаление, Вие посрещнахте празника на МВР с протести. Посрещнахте празника на пожарната с протести и се опасявам, че след днескашната вечер ще посрещнете Коледа и Нова година също с протести. Никога ден други ще го празнуват, ако може да не в залата да не правят реплики, извинявам се. Защото този бюджет не покрива в ни най-малка степен очакванията, които имат служителите на МВР. В този бюджет не се покриват очакванията, които всички имат за подобряване на материалната база и подобряване на професионалната подготовка на служителите на МВР. Това, което ще запомним от тази година, са именно тези протести и една акция, която, надявам се, скоро да дадете обяснение, с многобройна жива сила и техника за залавянето на 4 души, които все още не е ясно към днескашна дата къде са. За ваша радост, уважаеми господа управляващи, ние ви подаваме ръка и ви даваме една възможност. Защото БСП винаги е била последователна на своята политика по отношение на сектор сигурност. А именно, повишаване на средствата за Министерство на вътрешните работи и съответно структурите, които работят в сектор сигурност. В частност, Министерство на вътрешните работи. Защото необходимостта, която имат и служителите, за да бъдат мотивирани да работят, да имат спокойствие в своята среда, именно в нашите предложения. И вие нееднократно сте казвали и тук в тази зала и в комисии, че вие се нуждаете от тези средства и ние ви ги предлагаме. И аз не разбирам защо към днескашна дата вие ги отхвърляте. Защото от миналата година съм убеден, че ще имаме повторение на случая с униформите. Колко години бяха трупани тези пари, да трябваше да променим закона, да даваме допълнителни средства. Ние даваме тази възможност. Още нещо, в частност, за предложението, което аз съм направил. Само да припомня на господа народните представители, на господин министъра, че в последните промени в закона на Министерството на вътрешните работи беше прието наше предложение за закриване на създаденото предприятие от госпожа Бъчварова. Аз се направих труда да се разровя бюджета и установих, че за бюджета на това вече този нероден Петко и умрял, с извинение, са отделени 10 милиона. Аз предложих тези 10 милиона да бъдат взети и да бъдат дарени на служителите на Министерството на вътрешните работи. Но за моя най-голяма изненада установявам, че тези средства са отхвърлени от бюджетна комисия. Защо лишавате служителите на Министерството на вътрешните работи от тези средства, които могат да отидат за фонд работна заплата и да покрият в немалка степен нуждите, които те имат? Аз се надявам тук от тази трибуна да чуя едно логично обяснение, както от Министерство, така от бюджетна комисия. Защо се случва това нещо? Защото тези диспропорции, които са заложени в Министерството, от минали бюджети ги виждаме тази година отново като бомба цъкащ механизъм. И то на прага на председателство на Европейския съюз, което ни предстои. И е нормалната реакция и нормалното поведение на едни отговорни държавници да бъдат прети тези предложения, които ние даваме. Защото служителите ясно, точно и категорично си казаха своето становище по темата. Ние не можем повече да се подиграваме с нуждите на тези служители. Защото вие бягате от вашите предизборни обещания. Къде са полицаите във всяко населено место? Къде е обръщането на внимание на всеки един български гражданин? Защото в този бюджет това нещо отсъства. То го няма тук. Едно само добро пожелание остава тук нататък. И ние чакаме тези отговори. И е нормално в гласуването ви да подкрепите нашите предложения, защото, пак казвам, ние сме последователни на своята политика в това отношение. И ги предлагаме тези неща и те са един спасителен пояс за вас, госпожа управляваща. Благодаря.